Ще пиете или ще работите? Ама чакай бе! Младена, тестото с ракия бе! Ми нищо деко. Пяна баница ще. Ами да? Не бе, да ми пия. А салатата готова ли? Слагам рибатон. Рибатон, добре. Да. Само да отворя консервите. Тук това са участниците за шеф да World ли? Как беше? Състезанието сега се подготвят. Да, вече сега и това клипче ще го пратим. Да, пращаме го. Бързи сме и сръчни. Има още 5 дена до края на кандидатстването. Няма да ги изтървим. А колко време ни остана до края? 5 дена? Не. Колко време ни остана докато направим салатата и пак и баницата? Не за време работим в момента. Даря, аз днеска не съм ви засякал. Добре. Само днеска обаче. Всеки път иначе сме на 6 точки. Ние с тези ръки забравих да натисна часовника. Така. Тая ще е тъй. Голямата ми вилица. Шайн. Лека. Кой искаш? Там ще напусне джонката. Ето баницата, почва да се оформя някакви кравайчета, готвивчета. Защото е домашна, в каквато форма стане. Да. Не всички различни. Някои стават по-къси и не може да се варират. Това е по рецепта, начина. Моята баба, тестото сама го месих. Само, че някакви бачерия да го заснемем. Добре, другия път. Много късно се сетихме да пуснем камерата. Аз мислих, че работи, ама стационарно. Не работи. Ама ние няма си прави голяма вилица за бележите. Виж я. Ние тук само с големи вилици работим. Всичко ни е голямо. Няма и малки. Опа! Точи да ти дойде акъла. Един ден мъж ще храниш, деца ще гледаш. Ето, това е най-голямата реклама в момента. Да, ето сега, който няма... Работна жена, ето, свободни са и двете. Може да ми се обади. Ние сме тук... Контакти към Джона. Клуба да ни обвързаните, да, контакти към мен. Трябва да се обръщат. Телефона 089 28 38 48 38. Моя номер. Да ми я пусна ли моя номер, къде? Сега ще сложа маслинки, но ако има. Маслини има много, обаче не дей да слагаш. Нищо го отвори, може да са добре. Добре. За черните. Черните, да. Защото белите са такова, с специфичен гръцки вкус. Пък ние скоро се върнахме от Гърция. Ето ги маслинките. Опа! Веднага ще се поправя. И сега много се престаравате заради това състезание. Състезанието, да. Там няма да има време да се престарава. Ама да пак става. Ами не са лоши. Слушай по-малко, защото аз да. Хубави са. Така. Ще ми трябва още тук едно яйце. Ей тук вътре. Едно яйце. Аз съм като режисьор-асистент. Да. Ето подавам яйцето. Домашно яйце, току-що снесено от вънка ми кокошки. Това е яйце. И се щупва ето по този начин. Аз започнах да се чиста работното място, защото вече приключвам. Значи, Времето колежката е не изтича. много бърза. Времето не изтича. Сега ще го разбия с тази малка вилица. Ето така се бърка. Разбъркваме яйчецето и продължаваме с разбиването. Опа! Яйцето е разбито, макар че някои хора са ми казвали, че съм била много бавна. Ето сега ще им докажа, ако видят клипчето, че не съм толкова бавна. Така.
заливаме и тази кора. Хубава разточена домашна баница. С салатка. Каква беше салатката, колежки? Така, след като направите салатката, се заливате 50 грама или 100 ракийка. В случая 150. Ама къде наливате? В салатата или в устата? В случая са 150. В гърлото? Добре. В чашката. За да я опитате после как е станала. На здраве. На здраве. Да видим другата кандидатка. Продължаваме. Така, добре. Мото материал няма, бе. Трябва ще се разбира, даже ще ни трябва друга тавичка. Тя малко също ще използваме, на два пъти ще печем. Така, даже и масата се подготвя. Разбира се, масата е подготвена. Чичови Слави ще идва след малко да го провери. Тейле? Да. Чичо Слави. Ей! И Пенелопа дойде да яде баница. Пенелопки? Пенелопа по принцип не е от най-дружелюбни чекотки, обаче за моята баница идва. И за 50 грама ракийка. Да. Пенелопки!